в западните икономики земеделието е много малък дял. Ако не се лъжа, последно бях гледал във Франция 2% от БВП. А вие знаете, че Франция е страната, която получава едни от най-солидните субсидии, защитава си фермери и така нататък. И въпреки всичко, дори там земеделието е нищожен процент. Така че в този смисъл никой няма да стане богат от земеделие. Земеделието е нужно за националната несигурност и ние трябва да го пазим и да го развиваме и да имаме програми, така че то да бъде достатъчно изгодно икономически за тези, които го работят. Фермерите трябва да получават добро възнаграждение за труда си. Но оттам нататък това наистина не е силата и икономическата на една съвременна модерна държава. Това, което се случва в България през 80-те години, например, е, че всъщност ние постепенно вървим от една държава, която е по-скоро земеделска, към индустриална, но не само, дори към високите технологии, защото в края на социалистическия период в България имате електроника, която е третата по производство в Европа.